Защо материализмът владее света? Възходът на консуматорското общество в последните 100 години. От индустриалната революция възниква масовото производство, което дава възможност на хората да имат достъп до всякакви продукти по всякакво време. Удобство, което изцяло променя начина на живот на всеки един човек. Индустриалната революция довежда със себе си до неизбежното търсене и предлагане на всякакви стоки, което само по себе си окуражава хората да консумират повече. Маркетинг. Рекламите в днешно време стават все по-странни и провокативни, с целта да се спечели вниманието на зрителя, което става все по-трудно. Способността на компаниите да ни влияят подсъзнателно, чрез реклами, които правят, се подобрява с всяка изминала година и вече познават клиентите си много по-добре заради цялата информация, която събират за тях, което автоматично събужда консуматорското поведение, особено когато това е почнало в ранна възраст. Културни фактори. В миналото, преди интернета да навлезне до такава степен в ежедневието на човек, да контактуваш с някой, да потърсиш информация, да питаш за мнение, всичко това изисква от социални контакти с различни видове хора. Това е много важно за един млад човек, на който мозъка му все още се развива. Не само се опитва да унищожат концентрацията и паметта им, но и всички незаменими уроци, които един млад човек научава само заради кореспонденцията си с други хора. И създаването на по-ясна представа за самия себе си. Когато виждаш как трябва и как не трябва да се държиш, го правиш сред хора. Така ти става ясно какво работи и какво не. Принудителната изолация, в която бяхме поставени почти 2 години, със сигурност е допринесла за проблема драстично. И с навлизането на ChatGPT и Google Gemini от тях се изисква все по-малко и по-малко да мислят сами за себе си. Машината разсъждава и прави решения вместо тях. От тях се изисква да зададат въпрос на клавиатурата и машината мисли вместо тях. И с бързото навлизане на виртуалните очила можем да сме сигурни, че едните поколения ще бъдат все по-силно омагьосани от илюзията.